И здравейте всички от YouTube, аз съм Макс 9 и сега ще играем Skywars в космика. Дето си падат най-яките неща. А разбира се, Leatherboy. Да, това е най-често срещаното нещо. Сега ще изчакаме просто да започне играта. Да там печата ще чупи. И след малко визуално да започнем, защото вече се завършваме. Доста хора, извинете, днес нямам този клип в 9 часа. Да, започнахме. Сега не си включвам пета. Включвам 5 и съм с някаква меченица. Разбира се. И виждате колко силни айтеми ми се паднаха още от началото. Даже един меч няма, нито честплейт. Просто перфектна фора. Сега ще видите как ще загубим жалко. Победа ще бъде чудо. Да, вече започнах да стреля, като съм си взимал айтемите. Окей. Така. Златна левалка. Хубаво. Нямаме отново честплейт, но имаме дъма сворд. И това е много добре. Окей, имаме вече и един честплейт. Сега ще бием в тази игра, няма как. Просто няма. Не. Оди. И ще оцеля, не го оцелих. Не. Фукта сме цели. Много добър слабо. Аре бе! Да оцели. Ама ще ти бутна. Фук хора само изкачат грифина. Много мрази това. Това грифина не изкачат. Аре бе! Фук. Оп! Айде печага. Печата с лъка падна. Това е хубаво. Фук. Това си има лъки! Ма, ние ще са бура. Ай, печата в гръб, печала в гръб. Знаеш нещо печала. Не бягай. Атка. Оу! Този бол. Оу, хора, бимки. Много сме добри хора. Но без... Ако има някъде бутушки. Отиваме. Хубаво. Имаме стенчка. Защото това ще се бия. Жази. Моя любим играч. Това става едно с него. Мале. Мисля, че да. Едно в едно останахме с моя приятел Жаси. И там, как на името? Оу. И победихме. И да, хора, това ще бъде този клип. Надявам се Skywars да ви е харесал. Ако е така, можете да го честите и да оставите по един коментар. Ще се видим в следващия клип. Чао!